Давай, мисли вече за мача, човек. Мисли за мача. Редо, Верти, Национал! Гледайте, нека запаленко си гледай кой това позиция Играе, говорете си поне тук за футбол си говорете по време на мача. Трима на двама влиза те, кой вземи с гърди си, аз става двама на трима. Там ти е двойна преса, са ти я правиш двойната преса. По същия начин и аз каква е двойна преса, виж на къде е поема. Наляво са двама корко качва и Стиляне навътре. Лейте се! Добре се на момини, браво. Виж бе, няма мисля дороги с зад последен картон и не фал не има остане. Опитваш се по потоката на паса. Той ще ще играе вътрешно, ще да ви стана на време. Драго, може само да питам нещо. Играй ли то специалист? Да. Двама! Ако бяха ви играли с двама на един, ще върз...
Киркинеча. Качете бетците горе, бе! Качи бетците да останем да играем, бе! Качи бетците да играем! Качете бетците на време да може да играем! Бари, бари, бе, мойките! Бари, Марти! Хайде, бе, Петю, бе! Хайде, бе, Васице, бе! Мисли коя линия на пас затваряш. Не просто да ходиш на топката. Двама. Браво, Марти. Паса! На крак двама, бе! Слезти му двама на крак да играем, бе! Кога топката отива към един, двама се спуснете на крак! Спокойно! Събирай, събирай на време, събирай. Казвай Мартин да ходи да подсигурява. Връщай, бе, Ники, не ми тепай, бе! Спокойно! Давайте му игра на крак! Паса лице! Трима на един пак да игра! Спусни се на крак, Васе! Може! Давай, давай, скъсявай! Трябва да пазиш, айде! Айде, бе! Лазаров, стой там, халф, не мърдай, сега направи комуникация. Сега се разберете как мислите да излезнете от преса. Хайде, бавно е това. Отивай, Лазаров, на тая. Аре, Васенце, аре, Слънце. Дайте му игра, спуснете се към него, да, трима на един, да! Алекс! Ради да излиза ти оттай вътре! Давай, Ради! Браво е, Печо! Това ти е първо път си горяваме живота, супер си! Ако са човек по-малко, тогава ще се е става ли така? Всеки да тръгва с човек, който е неписан, няма ни нищо, няма никой на проект. Ако те случайно са тръгват с един по-малко, един десен да остане там на задна гледа.
А, не е сбора. Той е мъртен два пъти е там. На обратния. Айде, Васко. Васко, не виждам защо на тая топка не си на централен защитник. Не го разбирам. Спокойно, Лазаров. Васко, стой. Пас, защита на линията на централните защитници. Той на 19, дай двама на един, готова е. Двама на един, готова е. Не бягай напред, бе. Искай първата на крак. Нито има скорост, нито има... Върти! Букаса върца, бе, хотай се, хотай върца, бе, ти да не играеш персонално покритие, бе. Вратаря, мисли, вратаря! Вратаря! Играй! Това докосване, трябва да го предвидиш! Браво! Ми той не може с глава, той точно за това трябва да го предвиди. Играят си зонова отбрана. Вас колелото вътре не ви интересува. Да, браво! Продължавай да го пресираш, продължавай! Спокойно, пресирай го, пресирай го! Браво! Наше, хвърляй! Хвърляй! Вратаря, внимавай! Вратаря! Дайте му линия да подава, Николай, не дай гледай матча, бе! Не дай гледай матча! Какво е, каже, той е противна работа, бе! Покри топката, готова е! Играйте преди ситуацията, не след ситуацията! Предвиждай я, не дай реагирай! Качет се гори, бед си да видим кога ще остане преста. Вратаря, трима на двама, разигравай. Трима на двама, на второ. Браво! Давай, дърво, качи се, Мартин иска я. Мартин! Мартин, не го набивай! Те там искат да е паса! Засада! Денис! Те искат паса! Преста им започва да пас на бек! Пак продължай да го въртиш пред вратар! Ей, ти пак се наби! Това е! Катница играй футбол, ръгай там и това е! Почивай! Почивай, мисли къде ще е паса! Мислете къде е паса, няма никакво значение! Паса е вътре, слизай на крак, не искаш! Хайди, той е пас! Яскай, зимия, бе, запазия, бе! А, Василе! Молица, бе! Запазия, ма не ми дигай ръце, бе, има свободна зона, бе! Поемането е свободна зона! Айде, бе, човек, не му тичкай, бе, той така ли ти тичка, бе! Браво! Няма такива туристи. Кво си хъба енергията, бе, маза? Кво си хъба енергията, бе? Няма такива страхливи хора, бе! Не се разправяйте, бе! Играй за следващата ситуация, бе! Нищо и не печелите, ако го играете така. Много хубава реплика. Нищо не губим от този матч, ма и нищо не печелим, ако играем след ситуацията. Губим времето на отбора. Спечелете нещо от матча. За първи път чувам някаква конструктивна реплика. Да, разигравайте го. Трима на един. Да мога да предизвикаме втори. Не мога да повярвам. Трябва да започнем сега! Обратно се върни! Тяхният треньор иска да се обърнеш през Мартин! А ти искаш да играеш, каквото иска тяхният треньор! Страхливец!
на открита топка. Паса лице! Но! Не бързай! Прави ли ви впечатление, че в докосването нямате? Играй! Запази я! Следващия! Не дей гледа само топката, никой не вижда, но се оглежда! Мислете как може да направите контра! Никой да не застава на позиция! Всеки да остане близко до човек! Забранявам зона! Не, задната кога остани! Задната остани! Денис! Денис! Дига и заговори, Петьо! Излай човек на човек! Излай човек на човек, бе! Късно! Обърнете се само към мен да ви кажа! Всяка топка получена от бял, няма истотна време да работи с нея. Всяка топка получена от зелен, има по 5 секунди да си работи открита топка. Няма, идеална е, бе. Идеална е, бе. Айде! Идеална е, тигай горе, запази я 3 на 1. Кво се търпаш, бе, вътре? 4 на 2 квадрат. 4 на 2 квадрат. Довършвай 1 на 1, сега тичай! Влез му в тялото, да те фаулира! Къде си, бе, Бациев? Къде си? Там, не мога повярвам, стигнах ти! Спри си, бе, Марти, спред си я, подай си я назад, бе! Гей да видим сега кой ще преодоле! Явно, да! Дай му я на него! Спокойно, не бързай да му я даваш! Не бързай да му я набутваш! Днес, бе, днес ти сега с двама на един да направите. А той първо още на разиграването трябва да влезе вътре. Той трябва да влезе на разиграването вътре. Ня, как да го учим, бе? Ня, като почнем да разиграваме от дясно, кой му каза на Киров да стои вънка на тъча, когато почнем да разиграваме от дясно? Халфовете, останете в средата на терена, търсете линия на подаване. Горе в момента се трима на един. Вече се трима на двама. Вече се трима на двама. Да! Не, той е дефанзивния хаос, той е дефанзивния хаос, те това ги бъркат, защото те не почитат ситуацията, те играят в живота човека. Късата до тебе! Ако сега си я подавате късо, не могат толкова бързо да ме пресират! Върни Васко на крак, после ще отидеш напред, ти, не мога, ти нямаш надбяган! Не можеш да я търсиш да обучава, ти нямаш надбяган, как се родил! Върни се на крак! Ти трябва да ми спечелиш човек средата на терена! Да върнем някакво чисто предимство там! Още три пъти като го кажа, те и умрели, че ме разберат! Трима на един! Четири на един! Да! Четири на двама! Маха ми го на полувремето ли? Кога там, кога ти се сгомаха и кога? На хоби се речи на хоба. Ти е трябва на...
Браво! Идеално! Яска, не играем на жумичка. Нали ти щеше да помагаш в изнасянето? Ясенчо, да те питам. Двамата трябваше да се качат горе. Централният нападател. Накрая първа. Петьо, не е лошо една да вземеш. Прешироко. Ние, ако махнем Мартин от нашото борче, жалко. Искам да ти кажа, че дотика са 8 на 0. Цяло елит не играем за едно и те добре. Там направи, да! Да! Сега вече халфчетата плюс централния нападател ми направи чисто предимство! Да! Ма не горе в дълбочина! Аз ти обяснявам, че той е най-спрелия, ти ми играеш дълга! Играй първия пас между линиите и вече на втори пас, последна третина се завършва! Даже... Сами, запазете я, не я пускай да топни! Дай ти му игра, 5 на 1 си там! Яска! Дай му някакъв кураж! Дай му някакъв кураж, кажи му до теб съм! Марч! Сега! Паса не трябва да е към бек, паса трябва да е към халф, защото имаме там човек повече. Шава и халф! Да! Не дей слизай към топката, а дай линия на подаване! Пак с него, да! Иване, може да я поведеш, той е труден, не дей ма слушай! Е, това ти е играта! Е, човек повече си Лазаров, на този пас! Ага, те са малумни, бе. Тя всяка топка трябва да се вкарва вече от Иван, разбираш ли? Баса! Вече Иван всяка топка трябва да излиза в дъгата и да я вкарва, защото имаме човек повече в средата. Те са бавно развиващи, човек. Няма какво да стане, те не могат броят до толкова. Идея някаква фащате ли? Идея някаква фащате ли, Васко? Знаеш ли от кой трябва да получиш топката? Трима на един. Трима на един. Его триъгълник е готов. Ясно! Ясно! Той е тук. Запази я. Ти се махай, другия се върни на крак, бе. Не бягай в дълбочина, бе. Как да ти го обясна, бе? Как да ти го обясна, че... Ти гледаш само топката и затова ти мислиш, че си сам. Топкато дойде от тебе топката... ...и не трябва да пише, тих беше да изпапкал. Ево си! Браво, Иване! Браво, Иване! Браво! Браво, момчета! Браво, момчета! Ебала на двама-трима от отбора! Ебала! Ебала! Другите 8! Малко се шегнете! Футбол се игра от 11! Двама души, идвай! Не ми стойте в зона! Останете и съгнете момчета, всеки да знае кого ще изпривари! Не ги гониш, а ги изприварваш! Кой? Браво! Братаря, кажи нещо! Сам! Мама ли един? Печо! Намали само, само намали! Да, идеално, намали да е били. Добре!
Давай, играй назад, свободно е! Продължай тук да владееш! Халфчетата, ако обичат да са готови за пас между линиите! И след това ще има пас! Да, дай му е! Можеш ли да му едеш, по-почвай? Можеш ли да му едеш, ето? Лесна! И тоя пас го имаш, идеално. Добра ли ма? Просто ни да играй на бек, защото те чакат преса на бек. Сам ние лашкай, бе! Ние лашкай, бе! Алей, ей, ти си антифутболист, бе! Ти си антифутболист, бе! Ти нямаш комуникация с друг. Ти нямаш, не знаеш кога си сам да я поемеш. Супер, Алекс, браво! Ние, който и да махнем, няма никакво значение без Мартин и вратаря. Виждаш ли? Дай, бе! Дай си моя вратаря, бе! Те нарочно ти държат един човек горе! Заберете се в зоната на топката, трима души, Васко! Това ти беше най-доброто показване от началото на мача. Ясно ли? Това ти е идеята, в такъв момент да се спуснеш на този коридор, да! И сега двете халфчета, ако обичат да ти дадат игра. Ето, паса! Имаш линия на подаване? Двама! Не мога да повярвам, сложи я в празното този път! Елементарно! Двама на един, бе! Биса! Марти, взе си я, Марти! Браво! Браво! Кой би, бе? Биде, бе, посягай, бе! Бъзлео! Не мога да повярвам! Следващия посягай! Посягай! Посягай, бе! Посягай! Кво ми спирате на всяко един оборство? Отивай на човек! Отивай! Двама на двама! Отивай! Е, няма такива майна, бе. Ако искате, ги помолям със защитата си един. Трима на един сте там, бе, не мога да ръгай така, бе, яска! Ясине! Ясявай! Дебни паса, сега е скъсяването! Да, сега е скъсяването! Да! Имаме ли право на бял? Имаме ли право? Отръгва! Отръгва! Да, скъсявай! Не заставай, скъсявай! Да, е, това е играта! Браво! Чудесно аут! Слагай! Добре, че! Разбрали ме! На теб говоря! Това искам, няма да който и да ме спирате с едно и на 100 палка. Там трябва да остане човек да обучира. Иване, 50 на 100 топки ти влизат от тебе, чули ма? Защото те сега са с един, значи я въртим. С един се върти! Станаха двама! Ако играеш с Иван, Иван ще я карва. Щом не те гони чисто сам си, не виждаш ли? Той не те гони вече. Виж готова между линиите. Напъхай между линиите, бе! Да! И от тук вече изострей! Реагирай, това ще стъпи си стима една. Две, вратаре, зе! Едно-две! Посигни, запази я! До тебе! Пак! Пак! Браво, Мартине! Писа, бе! Писа! Не се давай гъза! Фал! Фал! Слагай! Отваряй, бе! Петю, отваряй сега и момента, бе! Мини на линията на защита, бе! Де би си фал, бе! Аре, бе! Накарай го да мини на линията, ще се стопни, бе! Тръгни ти, бе! Огледай се, мисли! Браво! Не мога да повярвам! Не мога да повярвам! Не играй на сад, бе! Не спирай, бе! Не има искай хъпин, бе! Добре, чакай! Не мога да повярвам! Ето той ясно, той губа стана на мана, той стана технише ли, бе? Стига молица! Стига молица! Виктор! Центрирането гледай на топката! Центрирането! А, не сериозно! Не мога да повярвам! Това ми е кошмар, но не е трагедия, няма не задари. Дай ти му игра на крак, Николайчо, да те помогна да шавниш или аз да влена ме с тебе. Айди, Николайчо! Браво, Николайчо! Добре, Васе!
Ямо, кажи на Киро да се включва, ако не си стои в зоната. Тулечен, който е един единствен път, че направи гол. Е пак! И втория пас ли е на Петю? Дай, може, ще изкара на Петю, лесна. Айде, бе, Петю! Николай Чонарис, ли си една мечката и бебе? Не, молеца, бе. Молеца, бе. Ни дей има чести футбола. На лицата си лице имаш. Да, идеално. Кристиан! Край! Игрявай там! Там! Гледай другия зелен отзад, ни дей гледай топката. Браво! Идеално, най-после някой на време. На крак, Васко! На крак, Васко! Ей, гледай тигрите как се бият, ние сме правени от... Не знам какво сме правени, но... Стига, молеца, не сте си слаби футболисти. Едно време, който беше слаб, поне беше биткаджия. Топката покри спокойно! Едно време, да ви кажа честно, бях посредствен футболист, ама поне и множество ни губи. Сега не може да бъдам най-слабите футболисти, най-големите женки. Ако обичате, да погледнете, ти ще Това е последното отношение. Добре? Ако не, дали си мислите сега, много ще ви полезе. Да, поне поне тук очи няма грем, няма грем, поне малко да правилата му. Поведя стрибъл между линиите му, давайте игра в точния момент. Да, е, това беше в точния момент, Лазаров, да. Имаш го, Николайчо, ще помоля. Николайчо, на 6 метра от тебе няма човек, само кажи дума. Ех, не мога повярвам. Деле, бе! Деле, бе! Браво! Е! Още малко е да издигаеш. Чака майна да има си. Ники, обърни се, браво. Ники! Е, сега имаш пет. Изотре да завършим! Трябва да завършим от там! Влизаме последна третина, трябва да завършим атаката. Оп! Ай, ти искаш да изкараш умрели от гроба на моя майката. Дай поне! Паса! Браво, Ванюшко, колко си дигнал. Ево! Дайте ми шанс да похваля някой от вас, вижте колко съм позитивен. Тренера, ме, за сърце малко. Тук е добре, ма, по селата... Ти представиш? Не, тук пак не е добре. Той още тук е надрискан. Още тук е надрискан. То, пак ти казвам, те като... ...ви вадички не тичат по кръчули. Те ми е чудно, аз как се държи така в София, ма. То, е, за това също иска топ. Така. То не е... Виж го, петенце, ни те продължавай, петенце. Браво е, Петенце, бе! Браво е, сине, бе! Кой ще му скъси да попитам? Браво, Ради! Браво, Ради, спокойно! Двама имаме горе-долу, където да се играе. Качи се горе, Петю, да махнеш линия на защита! Качете се горе между тяхните линии! Да видим кола! Е, това ти е, Иване! Браво! Айде! Трима готови! Довършвай на спринт, пенала да влезеш! Пенала да влезеш и се оглеждай, Остъпливец! Давай в пенала! Другите не го гледайте, това че му викам в пенала не означава, че вие сте зрителите на матча! Браво, Николай! Браво, Николай! Получи адмирации! Браво! Давай! Идеален си, не мрънкай, бе! Ако беше устишал на време, ще ждеш игра! Давай! Хайде, готова е! Баци е, всеки момент ще дойде до тебе и там. Е, как си избазика, Мартине. Топката скъсявай, докато е момента. Двойна преса, двойна! Двойна готова е, браво! Е, браво! На крак 4 на 1 квадрат! 1, 2, 3, 4, 5 на 1 квадрат. Давай, играй! Дай бой 5 на 1 квадрата, 5 на 2. Браво! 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 Добре, от кутри переш, Ивана, от кой дял е? Няма на кой! И те са 6 при тебе, зелени, бе! Браво, Ванюшко, голям! Качи е шут горе, да види, моля, бягаме!
Хайде да видим, моля, тичаме напред сега. Давай! Отбита топка, давай! Няма първа, няма втора. Ти първа да ни бяха си взел. Не, как? Ти първа взел ли? Почивай! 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 Прочети това подаване! Това! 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 Вратаря, кажи нещо! Браво бе, голям! До теб! Набутай до теб и да се оправя! До теб! Да се оправя! Николайчо, ясен, че имате право да играете трима на един квадрат. Мисля, че и банката го накарахте и да ви е най-добре полеви. Ако нива е срам. Ако нива е срам. Браво. Марто! Браво! Браво! Давай, изпълнявай, изпълнявай, давай. Николайчо, Николайчо. Николайчо, Петю. Прихвърли го зайц първи. Чисто! Браво, играй. Найди, Николайчо, не е срамно. Давай, Никинце. Браво. Отивай, отивай, фърлея. Моля да напуснат всички състезатели, треньори, и напуснат трени. Петю тръгна! Добре, Петю тръгна! Искам един път, браво! Следващия път вече ще карай към финала. Карай го в финала, Петю! Карай го в финала, добре! Това случай имаш ли право? Бъдзие, ти? Тръгвай, тръгвай да накланяш, че увиснахме. Тръгвай да накланяш, Марти, не огледай Кристиан. Не гледай Кристиан. Браво, бе, Ванюшко, бе, ти си мен в дамач. Давай там, двама на един да се оправят. Двама на един са. Между линиите, Никинце, да те помоля да заратичаш. До сега е момента, после е късно. Айди, Никинце, айди, Никинце. Е, ти не вжава мърдиш. Гледате ли, че той играе само когато топката е в него? Прави ли впечатление, че този футболист той не знае, че 95% от играта е, когато няма топката. Да предвида къде се позиционирам, за да може от трета зона да взема втора или първа зона. Разбирате ли какво правя? Че аз не мога да чакам топката да е в мен, да е само първа зона. Това ще има 1%. Аз си губа непрекъснато. Единствено имаш шанс да допринесеш на отбора, да съм от трета зона, готов да взема втора, за да получа да стана първа и оттам вече да взема едно решение предварително. Никинце, не може да я чакаме с тебе. Ти трябва да създаваш, ето, да, шавай, шавай, шавай. Николайчо е сам! На крак, бе, Васко, не бягай напред, бе! Ама щупи, бе! А, бе, следно си. Ай, молица, човек. Ма то коридор е за тебе, бе, Васинце! Васинце, въпросът не е да слениш и да ми играеш на мижитарка. Хайде, иска сега, ти му готова е. Това дефанзивното халфче ни изде на 8 пъти издрибал. Вратар, вратар, изкачай, изкачай. Браво е, Ванюшко. Нашето дефанзивно халфче, моля, погледна номер 5 как играе. Не е лошо да види, че пети номер няма никога човек на него и всеки път излиза с дрибъл. Ние също играеме. Само че нашето халфче дефанзивно, знаеш кое си? Давай мое, давай мое да се оправя. Да я изкарва. Айди на другия. Браво бе, Ванюшко, е, ти си академик, бе. Той Иван е 10 пъти по-добър от вас, бе. Заклеям се, бе. Той не може оцели наш смърт, той цяла година тренира като звяр и вече е най-добрият футболист от Велико. Футболист не говоря за вратата. Още яска! Той е най-силният ни пост. Защото на всеки матч му правят по 10 стъпки, но той е най-добрият футболист. Защото и другите играят, но треперат. Той още не е объркал. До мен! До мен! До мен! Това там не съм аз! Решавай, Николайчо, не е срамна, коридорчето. Дай му да я заложи той. Браво! Айде, Николайчо, бе, Николайчо там моли, бе. Айде, тръгни, Петьо. Айде, играй. Айде, Васинци, не е срамно. Стига си играл назад, бе. Приляк! Во брат, бе! Во брат, правиш трима на един тука! Ма няма да искаш на ясен, ти нямаш оцелен наш. Играй тука триъгълник. Играеш средна третина. Тук аз как се обърна? Ще ти обясна, няма нужда цяло да го дискутираме. Ти щом толкова много е, знаеш, че няма как се обърнеш, когато нямаш човек на гърба, ще трябва да работим индивидуално за технико-тактически умения. Давай. Е, виж как се обърна. Кучи, че съм, че давай, играй.
Почивче съм! Бори към беш! Бори към беш! Давай да видя! Давай сега да видя! Това ще го набия на всичко горе. Ще му кажа как да се обърне. Дей бе и цигане. Това го махаме, бе. Ми Боян да си влиза там и да се влизи. Това ще го такова. Той майна как да се обърне, как няма да се обърне. Ти ги крепиш, крепиш. Намерете линия за подаване, виждам я. Николайчо, говори му, Николайчо! Да, Николайчо! Николайчо, кажи му, виждаме от тука! Давай! Добре, той кой е надбягал, че му е фърлиш напред, бе? Ти! Ти! Идва, идва! Браво! Дичини. Браво, играй! Добре, кърчи! Идва! Браво, браво, не ме изкрипите, те се събудиха към техните лица. Топката покри. Браво, Ваньо. И как ще се чиха. Остиляне. Пътували, давай да ги спитаме. Айде, ставайте, загравяйте всичко. Дани, ти да си вземеш обувките по цялото. Айде, че, браво е, Ванюшко е! Запазе, дайте му игра! Дай да видим решение! Да видим решение! Браво, много хубаво решение! Видях, спокоен съм вече. Ясен ти е футбола. Да, футбола ти е ясен. Браво. Видяхте решението. Той коридор, който ти го даде Петю, той го няма майна и в тунела на Ихтиман. Вратаря! Точно така, решавай Николайчо, ако може да се обърне, идеално. Не да бяга напред, а само да се обърни. Не да бяга напред, а само да се обърни. Давай пак си трима на двама. Гледайте ванката как играе квадрат. Само искам да видите ванката как играе квадрат. Ще ви го нарежа, ще ви го пратя за спомен. Няма, това си заслужава, това е Нобелова награда, чест така. Първа, втора, първа, втора. Браво, Николайчо, бавничко обаче отивай. Не толкова бързо ще му остане единоборство. Много забърза. Дай го махаме тоя нещастник, бе. На негово място ще пуснем Евелин. Евелин да влиза на негово място. И тоя бъцинката поне, поне не му дразни. Поне не му дразни.
Махаме го това и... Махаме ги те професори и дай другите мачове. Вече да дадем... Е, то да го видим, че играли футбол, няма да играе. Това сме не после нещо. Ще ти кажа... Мата е треса на Гърби. Какво да изпъкнем, те изпъкват само... Дай му на край, бе! Алекче, дай вищина на тази топ, Алекче! Ама, вижте, бе, деца, аз не си правя ташаг, бе. Той има зона на вкарване на топка в игра, зона на изграждане и зона за вършик. Вие прескачате цели зони, ама да я прескочиш зоната, трябва да имаш скорост. А той по-бавен от мен. Той не е виновен. Той тръгва, маха ги. Трябва двама вътрешни да дадат игра. Аз него той после ще му го обяснявам. Давай. Его. Той в момента ви е между линиите. Ето го. Не да играе двойното, защото очевадно, че он не тръгва с него. Казах централния нападател между линиите. Те не изкарват човек на гърба му. До сега нито един път не са извадили централен защитник на гърба на централния нападател. И вие не сте го оцелили нито веднъж. Давай, Иване, какво искаш, Мана? На отбит топка, прекрасен си. Давай! Той ни се фаща за главата на отбита на наказателното поле. Ти трепериш, че не си изкарал от скобата. Давай, слагай си я на центъра и се забавлявай. Ръмчета, ванката е готов, дай другите да вида! Не, аз като човек ме забуди ме. Не, бе, гледай на мен и откази на Спартак, никой не ми иска обяснение. Това е първият, който ми иска обяснение, човек. Не моли се. Той ще тома изпица на футбол, мача, аз трябва да ги. Спокойно, триъгълник си направете! Другите не слизайте всички на топката, качеца, да вкарате топката в средна зона. Качвай се горе, Бояне, вдяй го къде отиди крилото. Давай, готова е! Давай, помагайте му! Останете човек на човек, сега да видим дали може да бим първа. Четири на един си отзад! Четири на един бяхте отзад! Денис, посигни! Браво! Не бързай да я лашкаш! Не бързай да я лашкаш! Единия фаза атака сме! Единия фаза атака сме! Влез между линиите, търси подаване! Там ми беше генералният проблем с Николай! А за какво му е? Двамата искани, Велине! Това е пресилен тоя пас! Тръгни, нямаш преса! Двамата! Денис, не го чакай! Марти, стой с Кристиан!
Искам да сте близко до хора, да тръгнете към топката. Да го усещаш ръката, Кристиане, сам бе, ни ли ви е неудобно, бе? Ни ли ви е неудобно, бе? Може ли те сети номер? Двама, двама, трима на един. Трима на един, трима на двама. Ай, мое поче е късно, да. И се обръщай веднага, бе. Погоди, бе. Давам пас и към пас, бе. Вие помогите. Какво ми имитираш? Какво ми имитираш? Махам се, махам се. Не, бе, всичко е наред. Да! Да, трима на един! Да, не мога да повярвам. Да! Изкарвай от тази зона вече! Изкарвай от зоната! Денис, ние чакая! Изкарвай от зоната! Бациев, може да мръднем на тая, да я предвидим. Браво, Лазаров! Браво, Ради! Двама на един, мека! Изпълнявай, Лазаров! Пред Боян! Пред Боян той е тръгнал! Подкрепяй го, идеално е! Пазия пак, пазия ни ръгай! Да, чвалия долу, виж го! Това е до тебе! Тръгни с дрибъл и сменяй фронта! Не е срамно тая да е до бял! Браво! До бял! Наш, дадаха наш фал. Давай, играем. Тръгни, бе, тръгни, не е срамно, бе. Това е. Покажи се. Да, покажи се двама на един. Едно, две, десен крак пред Боян. Не, отиди наляв. Хопвай там. Меко. Бояне, шавни, Бояне. Ивелине, вкарай го, Ивелине. Лазаров, моля се, май, на наша открита топка, защото... Лазнице! Наша открита, сложи я да видим, имаме ли шанс? Той не е покрил топката, ти ни я цитираш! Сами! Сами! Да! Бациев, не дей трипири! Видял ли си един ход напред? Бациев, не дей давай ти дълги, бе! Молица, бе, човек! Молица, бе! Молица! Хап! Хап! Так, там! Лазаров! Довършайте на пети, ако мой дед си тръгне да я вкараш, Бояна, закъснял си! Едно, две, три, четири, пет! Пет секунди имахте да подкрепите атака, някой още сте зад центъра! Дай, това да го бъде. Дай, дай, Петро, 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 там, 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 да. Дай, Петро, айде. Той ще играе напред, поема го Ради, другите парисират. Лице! Не, да, да, ти си го вратаря, да, и си... Ти го чуй, си го напори, порето, бе, ти. Ама давай, бе, той това отрепан ванка, като цяла седмица беше на... на тежка каша, ти. Това не го знам за поведението, но ти гарантирам, че аз като го возик, аз когато го возик, той не може да диша плак. Не ти е казал, че не няма цяло, но той не може да диша плак. Пази я, трябва да я държиш! Давайте му игра, Боян! Давайте му игра, не го гледайте! Тръгнете! Туристи! Не е нормално, бе! Това не е екскурзионно летуване в София! Първа, втора! Готова е! Готова е! Посягай! Наблюдаване в скока на дължина при жените.
Заедно, бе, пускай го това дете да пази нещо там, да трупа минути нещо. Куда го... Те, ако искат те да правят, колега, направи някоя смяна, да стане малко поне по-интересно и да има. Няма ли някоя дете сега за таксите само да ти държи? Питам ме да е имало. Вие всичките ли сте само от националния отбор? Айде след 3-4 минути идват и тръгват. Дай моя спресия, решавай! Решавай! Идеално решение, Лазаров запазия. Двама души към него има вече, да! Идеално, двама души към него да вида, да! Добре, де, не искам да я лъжиш, искам да я дадеш, чули ма? Те, че дават линия на подаване, ти я даваш и пак се показваш. Бояне, до теб ще дойде, Бояне, сигурен съм, Бояне. Боянчо! Боянчо! Не мога да повярвам! Браво! Давай! Ивелине, имаш ли решение? Ивелине! Яска, където е Ивелин, ти си там? На другото, да! Ивелине, решавай! Да, тук вършвайте беличките! Бацика! Шавай, бацика! Накланай! Пред гола! Пред гола! Каралия Лазаров! Петьо, ако обичаш вратарчето и той тренира футбол, не му е дай на него! Тичай, Бациев! Тичай! Тичай, Бациев! И ние качили, нарочно минахме да завъртим. Ивелине, интересно ли беше? Ивелине, сещаш ли се кога тръгна да тичаш? Сещаш ли се кога тръгна да тичаш? Ето тук на тая преса, разчитате, те двамата се оправят. Те имат трима зелени вътре, десния ни бек, дефанзивния ни халф, никой. Бациев, стой горе! Да, чисто сам. Айде. Добре ми я дали да ти кажа, чисто. Бърстач. Давай. Айде да видя. Браво! Отивай, Боянчо, един на един. Другите излизай! Другите излизай! Давай! Вече, и за теб се отнася! И за теб се отнася! Едно-две! Едно-две! Долу е свали! Едно-две! Играй! Добре! Бациев, дай линия на подаване насам! Десен крак лице! Бациев, не се върти! Десен крак лице! Виждам 6 решения! Браво, Бациев! Браво! Ево, напред ми играй, не ми играй назад! Бациев, двама на един! Браво, е Бациев! Бойно му дай! Идеално! Решавай! Браво, Бациев! Чакай! Браво, Евелине! Лице! Лице! Браво, Евелине! Триъгълник! Давай! Браво! Бекче, дай игра! Бекче! Иване, закъсяли 100 пас! Бамо сте! Дай, бутай паса ния мачка, бе! Дай го паса, бе! Дай, бобо! Браво, бе, Деви! Браво, бе! Ключи! Как ти мина през закъл, че той ще я направи тая? Е, така се бях навел! Ето тук камерата ме фаща! Като питам човека коя минута е да ти го дам по. Не искам аз да ти давам решението! Добре, бека събра, добре! Първа, втора вече! Първа, втора, не гледай мача! Не гледай мача! Айде, Боянчо! Боянчо! Айде, бе! Поеми я! Оп! Айде, още път, лъжи гол, ще вкараш ли се? Гол ще дадеш ли пас? Да видим другите. Е, те тигри играят, майна! Няма човек, те не стигат, че такова ми. Първа, втора, вратар, кажи нещо, вратар! Двама на един там, дай! Влизай, Бояне, влизай вътре, централен нападател, бе. Дай тичка е просто така, бе. Влизай, централен нападател, бе, Лазаров! Лазаров, той има нужда от тебе, бе, брат. Лазе! Ма той нищо не вижда, бе, той е сляп, ти трябва да влезеш до него и да му викаш, бе. Той си я видял само Боян, той не знае никой друг, освен Боян. Ти трябва да дадеш втората линия на подаване.
кандидата. Във форма ли си? Малко. Да. Айди, дай тоди. Кой издеда на топката? Кой? Остани в десети единия. Постигни му. Браво, бе! Да ти кажа нещо. Стигна до ситуация. Стигна до вълшебна ситуация. Каква ми е забележка? Не, на простото. Каква ми е забележка? Давай, Лада, на теб говоря. Искам да чуя, разбираш, каква ще ми върне забележката. Не, по-важно е да не допуснеш едно, отколкото гол. Това ми е забележката. Много ми харесва как разбирате. Вие имате приоритети. Правя ли смяна? Защото вие се имат, той се подиграва с тези. Лазаров, излиш вътре. Правя ли смяна? А? Няма ли Штарски? Няма! Да, чакай. Не сега, не сега. Значи няма да... Всяка ти караха гол, какво стана? Доволен си! Тя ти е в краката, ти си с лице на аут линията! Изкара е фъгло! Чао да му я вземе някой! Шавайте! Не ми се водете от резултата! Шавай! Дошли сте до София футбол да играйте! Давай, решавай! Откъде ще излезне? На втора позиция, Михаил Желев, 5 метра и 6. Браво, Мартине! Вратаря! Вратаря! Тъй не тъпри си на тебе! Кой ще влезе топката в средата? Не мога да повярвам! Не мога да повярвам! Ти ги виждаш, че трябва да ме казал да не те пресират! Това значи ти повеждаш към дъската, ти я вкарваш от бетона! Бележка! Сега тук на последната ситуация? Да, так. Ма кажи му да изчисти пъгло, бе, ма. Той... Аз... Ма не ми казвай той, бе. Вие всичките имате извинения, бе. Всичките имате за всичко извинения, бе. Щом се играе, вие с трима трябва да му казвате. Всеки трябва да говори. Ако не сте няме, аз ще мълча. Ако вие говорите, аз ще мълча. Аз говоря, защото вие сте няме. Защото първо... Вие казвате няма. И затова аз си уронвам престижа да се правя на маймуна. Защото така го разбирам живота. Защото ако мога да помогна на някой, който е дошъл по работа, да му помогна. Да не ми се загуби дена. Защото спокойно можеш да си карам да си правя си вчера. Аз съм пред тебе. Ето! Ето, Вара! Евелина, не се отървавай! Няма!
А, не, не, чакай, не са готови. Абе, спокойно накрая му си направим едно селфи. Удобно ли е, колега, след матча да си направим една снимка обща, двата отбора? Не бе, аз не си правя шага. Давай поне на някой да му остане за спомен. То не е обидно. Поне някой ще разказва там на внук, тя съм играл в футбол с Кристиан Горянов. Да, сменяме карти сега. Вики, Виктор. Борса, двамата, борса. Какво? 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 Вчера му се обадих на това на преснача. Какво обещавам фирмите някакви да поздравява, ти пусна ги, не са в телеграф. Той като знае, че Кристиан Горянов се играе, аз вече знаех, че не знам по работа. Не, не, бе, Кристиан. За да играе, значи иска да играе. Разбираш ли ме, значи не е някаква мърша, където да се да е дигнал чоп. Ей, нарима с тебе, нарима с тебе! Така, да ви кажа, пациентът заряд 7 секунди. Двата халфа, бягате, бягате, умрели от страх. Василия задържа 7 секунди, вие не мога да дадете линия на подаване. Играй! А не мога да мине. Сам Бациев, сам другия. Поемай ни бързай да я ласкаш и себе. Фурнере, фурнере! Той я взима, ти трябва да му отдеш линията, бе. Фурне! Браво! Втори човек да има! Втори! Да, единия посяга, втория слиза! Не, бе! Защита ни играем, в атака не, бе! За какво пътуваме? Острей, докато не сме хванати. Да, идеално. Решавай, тиска се на тиска. Дай да видим. Остани там, Денис! Дай ти му игра, бе! Не се крити, бе! Насам към мен! Бавно е! Бавно е! Бавно е! Спри на крак! Спри на крак, зато виждай от коридора го видно! Браво, Мартине! Ухо, ще го направи. Мария Гълъбова. Бояне, отиви към 17-ти, Бояне. Качвай се горе тука, Георги! Препозиционирай! Стой, стой!
Хайде, готов е всеки момент! Всеки момент! Георги, готов ли си? Браво, Яне! Давай, няма нищо. Почивай сега, почивай! Изпаднахме! Отстъпай! Дебни следващото подаване да скъсиш! Аре, бе, не мога повярвам. До теб! До теб! Решението да го вида! Не напред, някъде между линиите се покажи. Да. Ей, пошли! Боянчо, ти знаеш само напред, бе, сине! Трима на двама, спокойно, намали бе, намали вече, не се набивай повече, как се бори в линията на защитника. Бациев, стига си я предава, бе, моеш се, бе! Те момчета спряха, ти само се чуеш как ги върнеш мача. Ама, играй къса, те като горе нямаме. Хора, играй къса, кой има? Не се свръщай, бе, не се свръщай, бе. Да дадеш линия на подаване, означава да ходиш. Ето ти е линията на подаване, да. Къде е линията? Е, това е. Е, не мога повярвам. Не мога повярвам. Само ти я служи да не излиза. Случи мана на футбол, подготвителна група. Да, отивай. Отивай, мисли следващото подаване, къде е? Излизай напред, щом си ме съкачили толкова високо. Излизай човек на човек. Аре, яска! Да, ето идеално. Давай! Хайде, Ивелине! Сам, ради сам. Браво! Добре, добре, да се оправя. Първа, втора! Първа, втора! Помислете до... Браво! Трима на един, четири на един. Добре, какъв е тоя афинитет към зеленото, е, Майра? Какво ви стара, бе? Вие сте четири души на нос на кърпа, ти се чуеш как гледа на пукъс на зелен. Е, двама на топката да отиват, двама, да! Да! Ставайте към него игра! Няма, ние нямаме двуходова, човек. Ние нямаме двуходова. Не в нашата, не в тяхната. Най-много подавания. Точно има Иван и Мартин. Трима на един тук. Четири на един. Не мога да повярвам. Хубаво му е даде. Браво му и той те. Давай играем. Куда става, бе, Майна? Куда става? Искате да играете, ама вие нямате топки да играете. Какво става? Ти нямаш търпение да я загубиш да кажеш какво става. Това е. Ама много хубаво е. Само казвам на репликата, значи ти ако не си могъл, няма да се сърда. Да те видят нагай един шпагат, да грезнеш. А не какво става, бе? Какво става? А какво става, какво тляга, бе? По-роша му. Ти дай как се постригал, няма да си по-роша. Си едно към едно. София Григоров. Човек като сгреши поемането не е проблем. Като реагира адекватно, като направи следващото действие в защита. Никой не му се сърди. Никой не му се сърди. На Бацев какво му сърда? Той, виж го, че всичко му е на зелен. Ама виж как реагира веднага. Гледай сега се сби. До теб, не ръгай! До теб! Виж, влез на централен нападател, ще караш гол. Централен, намери линия, не там. Намери линия. Куда да бе, Майна? Той излъга ли го? Нещо направи ли да го фаулира? Той отиде и се пласна в него, Майна, и къпта е кул, спадна. Не бързай! Търсете линията! Сам! Сам, Евелине! Решавай после, не ми я предавай! Евелине, не сме в областната. Не сме в областната, това ти е ляп неудобен, открит топ. Бя! В областната си я пробвам там. Виктория Костадинов. Давай, спокойно, всичко е наред, давай! Велизара Иванова. Започваме с приемната тройка. На трето място с бронз
Митарски готов. Да. Кое? Не, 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 добре, това преса ще прави. Дигни ръка, Бациев, един солидитет. Давай. Не дей отстъпай повече, Бациев, халф си. Това че си го ритнал, не означава, че чувстваш гузен. Извини му се, играй. Аре, бе, Яска, какво го обикаляш, бе? Той тебе така ли те обикаля, бе? Той така ли те обикаля? Давай, е това е. Не може Бациев да ви взима всяка. Решаваш, решаваш. Трябва да я запаеш назад. Дай му. Айди, Бациев. Айди, Бациев, можеш ли? Можеш ли? Айди, още един път. Айди, другия. Айди, Яска. Няма, ма. Ти ако не го издебиш в момента... Кой ска си е? Кой? Пак бациката ли трябва да я прави тая? До теб, до теб. Идим да дой към него, а не да бягате всички. Да. Е, тая като не мога да дадеш на него, ма, то по-хво да не я даш на него. Кой? До теб с лице. Давай игра, добре е Велине, точно така, продължай да даваш игра на другия Велине. И Велине, давай игра. На мъл... То никой не може да вземе решение. Или... Не го подаде, той тък му щеше да направи нещо умно, ти го караш да я пуска. Ма той Боян поне маха човек, защото той по начина по който я иска. И то другия му вика, пусне, пусне и то пусна. Можеш да ти бъде другото решение. Будиш още 4 метра и стреляш. Браво, хайде. Браво, Бацика, браво. Хайде. Трябва да дойде до мен! Трябва да дойде до мен! Трябва да... Стой, бе, не мърде, бе. Идеално. Идеално! Бациев ще я направи! Дай мой, той ще се оправи! Искай мой Бациев ти отклони. Не, не бягай от него, не се крий от него. Да! Ти продължай да скъсяваш другия ела! Абе! Той като ги да кръстосва ела, играй, бе! Топката е вече на фланга! Яска, не е срамно! Яска, изострей! Знаеш, имаш решение. Дай я тук. Добре, бе, брат. Погледни, бе. Погледни колко е лесна. Ти го знаеш него. Ай, бягай, бе. Ай, бягай, бе. Миленка Феджи. Добре, Мартин, ема ни. Дей така. Бордомил Петро. Спри там някъде, осми. Спри там някъде. Искай я. Осми, искай я. Евелине, до мен! До мен! До мен! До мен! Бациев, през тебе е до мен! Бациев, през тебе е до мен! Ах, те са бамно развиваш. Юлиан Петров. Не, те нямат нито чувство за време, нито за пространство. Ивайло Захариев. Сещаш ли се? Тя даже открита беше. Тя не е някаква покрита да го натисна. Те не ти правят преса. Значи като правиш преса, ти принуждаваш бъдеща топката да играе в предна посока. Те не им правят преса. Блокирани са предварително зелените и те не могат да прочитат ситуация, че трябва да играят. Аз им подсказвам, че трябва да излезат от блока. До мен има 4. Души, които са сложени по дените, не може да ги накараш да мислят за победа. Те не мислят за победа, ти не може да ги накараш. Няма сила на света, която да ги накараш. Аз искам на живо футбол, на ниво подготвителна група, разбираш ме. На тяхната възраст вече хората играят. Иван Георгиев. Има системи, ротации. Аз не искам да играят кога в трима на едно. Те не могат. Предположимо, че... Браво!
Той е пляскал, бе. Няма ли го, бе? Той е пляскал. Не е нормална работа. Това добър футболи да пляска на стена и на фауна последно. Тая ситуация, ако ти викаш, ако ти я искаш, няма да вигна там пата. Ще дойди при тебе. Какво значение има колко са, бе? Той трябва да е 70, бе. Какво значение има да ви са 7? Вие нямате отиграна, нямате завършена атака. Какво значение има да ви ще падне 7-70 или 77? Ние нямаме завършена атака, как да имаш голо отражение? Тебе, изкарай тия вече от тук в другата страна да отиде. Като я караме тук, като я караме, като направят блока, играй на вътрешен. Ако е свободна, тогава пробивай напред. В момента, в който направят блока, имаш два халфа, офанзивни. Опитай да видим, че имаш чувство за време, пространство, посока. Вратаря, кажи нещо, браво! Вратаря, позиция ти е такава, че не е окей. Поне си красиво, ма не знам. Не ли красиво? Не, бе, оси, той има смисъл. Всичко е наред, всичко е наред. Те, че му е неудобно вече. Няма, бе, той има видео. Къде, бе, дай си караме до края, бе. Ако мои 5 минути продължение, давай. Давай, поне дошли сме до София, майна да не сме валата. Айди, поеми я сега, Боянчо. И един път, ако им на време, ще е чудо. Първа, втора! Втора! Втори човек ми трябва! Втори! До теб! Боянски! Бояне, всичко е супер! Бояне, ние гори там! Бояне, не се хазви! Втори човек ми трябваше да направят Гъргамел. Гъргамел ще го направят. 2-1. Гъргамел. 3-1.
Как са на центъра, накарал пазимите халфа да се качат горе. Двата вътрешни халфа да помагат в изнасянето. Без Бациев, другите два да помагат в изнасянето. Бациев да си почива. Ставаме. Имате още 5 минути, 10 ситуации. Играй за тях, пътуваме от Пловдив, за да играем футбол. Ето ви тренировка, давай. Давай. Давай, не играем до предадена топка, играеме до завършена атака. Да. Между линиите средата имаме хора, не потъча. Идеята е сега да сменим фронта. Идеята е сега да сменим фронта, да излезнете. Ма къв е проблема? Проблема е да биеш един корнер повече. Проблема е да завърши на атака повече. Проблема е да станеш една идея по-добър футболист. Какво значение има? Нито някой някога ще го интересува, като свърши тъпото първенство. Нито някой ще го помни. Ще го помня те, където са спечели и добро разказват на вълците. Да, въпросът е за вас, кога ще е ползата. Вие какво ще разказвате? Вие ще мълчите, няма казване на никой. Ама той въпросът е, карвай отдат, Бациев! Ма защо ни я взе отгоре, ами трябваше да я пуснеш? Е, Виро! Там Мартин е удар. Отиди! Браво, Мартин е в карая! Да, добре. Дай му е, заложи му е. Ево, кажи, че си ти. Евелин е, да. Евелин, добре. Няма, баба, меца. Дайте на Евелин 10 пъти, казвам, бе. Давай, играй. Давай, играй, докато са разредени. Давай, напред, бе! Играй, докато са разредени! Сега те на фащат нас разредени! Дай терминате, какво значение има? Давай да си играем матча, така не ти пътуваме. Ето ви е линията на подаване. Е, там пъгловия, заръгай! Айде! Продължи да нас, продължи. Не, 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 не
Взимай спокойно, не я лашкай! Ама на бял, не на зелен! Яска, какво правиш, бе? Той е ясен, от три мача не го няма и съобщо е човек. Той не го знае, приятел. Двамата тука! Готови, ще сменим последния момент. Давай, Евелине, не дей, тигай ръце! Наше тъча! Хайде, при изляската да обръща, давай! Да обръща! Евелине, качвай се напред, Евелине! Гледай да се путнеш между линиите! Водя, бе, Марти! Този дълъг пас няма как да мине. Този дълъг пас, ако мине, трябва да умре, бе, ме. Стига молен се. Как да мине този фърфаляк, бе? Пъкни му, захождай го, бе. Захождай го да му да влени на десен. Ма за какво му напутваш, бе? За какво му напутваш? Той обличи човек, лес на десен и би! Десен крак си! Страхливец! Едно, две! Едно, две! Аре бе, Евелине, лесна е, бе! Е, такава топка беше твой. Е, такава. Какво ще я става, бе? Вим майката. Какво ще я става, ма? Давай, мое, тука! Стой тука на линия на подаване. Ти застани там линия на подаване. Бутай, мое, дай триъгълник, бе! Бутай, мое, му дай триъгълник! Влизай там! Едно, две мести от тука, ба! Ти си играл назад, бе! Писна ми от тебе, бе! Писна ми, бе! Обърни една! Вратаря, далеч си ми! Ще ми спя на пиратството. Да.